балерина Капучина. Готови ли сте за приключения? Хей, балерина, ще ми помогнеш ли? Балерина Капучино сега ще измете къща, като натисне копчето на телефона само с докосване. Къде е моето зайче Бъни? Мога да стана аз. На училище е интересно, защото всеки от нас носи там любимият си герой. Балерина, хайде с мен на училище. Аз обичам да ходя на училище. Yes! Балерина, ще участваш ли в училищният концерт? Да, разбира се. Смятам да изпея песен с фолклорни елементи. Много добре, момичета. Продължавайте така. Ягодка, время для урока. Урок? Я готова. И я. Что мы будем делать? Сегодня мы научимся делиться и быть добрыми. Хорошо, Ляля, умницы. Здравей! Как си днес? Здравей! Добре съм, а ти? Чудесно! Какво ще ми разкажеш? Много неща! Аз съм вълшен чайник. Здравей, приятелю! Готов ли си за една приказка? Да, моля те, разкажи ми. Имало едно време вълшебен замък, пълен с часовници. О, звучи страхотно. И после? И така, скъпа моя, замъкът с часовниците се издигаше високо над облаците, където секундите танцуваха в въздуха. О, искам да отида там. Звучи прекрасно. Момичета, вижте колко много часовници има тук. Да, и всички тик-такат. Колко е странно. Хайде да видим кой е най-старият. Добра идея. Може да намерим нещо интересно. Вижте, какво блести. Толкова е красиво. Хайде да го вземем. Може да е вълшебно. Дръжте се, момичета. Приключението започва. Момичета, вижте! То свети все по-силно! Здравейте, момичета! Дошли в нашия от доста време! Здравейте, момичета! Готови ли сте за приключение? Да, разбира се, толкова е вълшебно тук! Обичам приключенията! Да, хайде, ще бъда за... Хей, много спиш. Сънувах странен сън с говорещи предмети. Било е само сън.